81. 81. Osemdeset i jedno. Past tense 1. Minulo vreme 1. Minulo vreme 1. To write. Piša. Piša. He wrote a letter. Toj napisa pismo. Toj napisa pismo. And she wrote a card. A tja napisvaše kartička. A tja napisvaše kartička. To read. Čita. Čita. He read a magazine. Toj četeše ilustrovano spisanje. Toj četeše ilustrovano spisanje. And she read a book. A tja četeše knjiga. A tja četeše knjiga. To take. Zemam. Vzemam. He took a cigarette. Toj vze cigara. Toj vze cigara. She took a piece of chocolate. Tja vze parče šokolad. Tja vze parče šokolad. He was disloyal. But she was loyal. Той не беше предан, но тя беше предана. Той не беше предан, но тя беше предана. He was lazy, but she was hard working. Той беше мързелив, но тя беше старателна. Той беше мързелив, но тя беше старателна. He was poor, but she was rich. Той беше беден, но тя беше богата. Той беше беден, но тя беше богата. He had no money, only debts. Той нямаше пари, а дългове. Той нямаше пари, а дългове. He had no luck, only bad luck. Той нямаше късмет, а само несполука. Той нямаше късмет, а само несполука. He had no success, only failure. Той нямаше успех, а неуспех. Той нямаше успех, а неуспех. He was not satisfied, but dissatisfied. Той не беше доволен, а недоволен. Той не беше доволен, а недоволен. He was not happy, but sad. Той не беше щастлив, а нещастен. Той не беше щастлив, а нещастлив. He was not friendly, but unfriendly. Той не беше симпатичен, а не симпатичен. Той не беше симпатичен, а не симпатичен. A
82. 82. 82. Past tense 2. Minulo vreme 2. Minulo vreme 2. Did you have to call an ambulance? Trebuie li da vikaš linejka? Trebuie li da vikaš linejka? Did you have to call the doctor? Trebuie li da vikaš lekarja? Trebuie li da vikaš lekar? Did you have to call the police? Trebuie li da vikaš policijata? Trebuje li da vikaš policijata? Do you have the telephone number? I had it just now. Imate li telefonija nomer? Tekmo go vzeh. Imate li telefonija nomer? Tekmo go vzeh. Do you have the address? I had it just now. Imate li adresa? Tekmo go vzeh. Imate li adresa? Tekmo go vzeh. Do you have the city map? I had it just now. Imate li karta na grada? Tekmo ja vzeh. Imate li karta na grada? Tekmo go vzeh. Did he come on time? He could not come on time. Той на време ли ще дойде? Той не можа да дойде на време. Той на време ли дойде? Той не можа да дойде на време. Did he find the way? He could not find the way. Той намери ли пътя? Той не можа да намери пътя. Той намери ли пътя? Той не можа да намери пътя. Did he understand you? He could not understand me. Той разбра ли те? Той не можа да ме разбере. Той разбра ли те? Той не можа да ме разбере. Why could you not come on time? Защо не можа да дойдеш на време? Защо не можа да дойдеш на време? Why could you not find the way? Защо не можа да намериш пътя? Защо не можа да намериш пътя? Why could you not understand him? Защо не можа да го разбереш? Защо не можа да го разбереш? I could not come on time because there were no buses. Не можах да дойда на време, защото нямаше автобус. Не можах да дойда на време, защото нямаше автобус. I could not find the way because I had no city map. Не можах да намеря пътя, защото нямах карта на града. Не можах да намеря пътя, защото нямах карта на града. I could not understand him because the music was so loud. Не можах да го разбера, защото музиката беше много силна. Не можах да го разбера, защото музиката беше много силна. I had to take a taxi. Трябваше да взема такси. Трябваше да взема такси. I had to buy a city map. Трябваше да купя карта
на града. Трябваше да купя карта на града. I had to switch off the radio. Трябваше да изключа радиото. Трябваше да изключа радиото. Осемдесет и три. Осемдесет и три. Past tense 3. Минало време 3. Минало време 3. To make a call. Звъня. Обаждам се по телефона. Звъня. Обаждам се по телефон. I made a call. Аз звънях по телефона. Аз звънях по телефона. I was talking on the phone all the time. Говорих по телефона през цялото време. Говорих по телефона през цялото време. To ask. Питам. Питам. I asked. Аз питах. Аз питах. I always asked. Аз постоянно питах. Аз постоянно питах. To narrate. Разказвам. Разказвам. I narrated. Аз разказвах. Аз разказвах. I narrated the whole story. Аз разказах цялата история. Аз разказвах цялата история. To study. Уча. Уча. I studied. Аз учих. Аз учих. I studied the whole evening. Аз учих цяла вечер. Аз учих цялата вечер. To work. Работя. Работя. I worked. Аз работих. Аз работих. I worked all day long. Аз работих цял ден. Аз работих цял ден. To eat. Ям. Ям. I ate. Аз ядох. Аз ядох. I ate all the food. Аз изядох всичката храна. Аз изядох всичката храна. Осемдесет и четири. Осемдесет и четири. Past tense 4. Минало време 4. Минало време 4. To read. Чета. Чета. I read. Аз четох. Аз четох. I read the whole novel. Аз прочетох целия роман. Аз прочетох целия роман. To understand. Разбирам.
Разбирам. I understood. Аз разбрах. Аз разбрах. I understood the whole text. Аз разбрах целия текст. Аз разбрах целия текст. To answer. Отговарям. Отговарям. I answered. Аз отговорих. Аз отговорих. I answered all the questions. Аз отговорих на всички въпроси. Аз отговорих на всички въпроси. I know that. I knew that. Аз зная това. Аз знаех това. Аз зная това. Аз знаех това. I write that. I wrote that. Аз пиша това. Аз написах това. Аз пиша това. Аз написах това. I hear that. I heard that. Аз чувам това. Аз чух това. Аз чувам това. Аз чух това. I'll get it. I got it. Аз донасям това. Аз донесох това. Аз донасям това. Аз донесох това. I'll bring that. I brought that. Аз нося това. Аз носих това. Аз нося това. Аз носих това. I'll buy that. I bought that. Аз купувам това. Аз купих това. Аз купувам това. Аз купих това. I expect that. I expected that. Аз очаквам това. Аз очаквах това. Аз очаквам това. Аз очаквах това. I'll explain that. I explained that. Аз обяснявам това. Аз обясних това. Аз обяснявам това. Аз обясних това. I know that. I knew that. Аз познавам това. Аз познавах това. Аз познавам това. Аз познавах това. Осемдесет и пет. Осемдесет и пет. Questions. Past tense 1. Въпроси. Минало време. 1. Въпроси. Минало време. 1. How much did you drink? Колко пихте? Колко пихте? How much did you work? Колко работихте? Колко работихте? How much did you write? Колко писахте? Колко писахте? How did
You sleep. Как спахте? Колко спахте? How did you pass the exam? Как взехте изпита? Как взехте изпита? How did you find the way? Как намерихте пътя? Как намерихте пътя? Who did you speak to? С кого говорихте? С кого говорихте? With whom did you make an appointment? С кого се уговорихте? С кого се уговорихте? With whom did you celebrate your birthday? С кого празнувахте рождения ден? С кого празнувахте рождения ден? Where were you? Къде бяхте? Къде бяхте? Where did you live? Къде живяхте? Къде живяхте? Where did you work? Къде работихте? Къде работихте? What did you suggest? Какво препоръчахте? Какво предпоръчихте? What did you eat? Къде се хранихте? Къде се хранихте? What did you experience? Какво научихте? Какво научихте? How fast did you drive? Колко бързо шофирахте? Колко бързо шофирахте? How long did you fly? Колко време летяхте? Колко време летяхте? How high did you jump? Колко високо скочихте? Колко високо скочихте?